тук искам да обсъдим днес развалянето на договор за издръжка и гледане. Много често срещан договор. Договорът е писмен в нотариална форма, който по съществото означава следното. Две насрещни престации. Единия има задължението да прехвърли собствеността върху недвижимия имот, а пък другия задължението да даде грижа или да престира грижа и издръжка на лицето, което му е дало имота. Договорът е много важен, клаузите, които са условията, при които ще се престира тази издръжка и гледане и ще се дължи дали от съответното лице, дали чрез трето лице. Така че това как е разписан има съществено значение по отношение на изпълнението и по отношението на едно евентуално бъдещо съдебно производство. Това е гръбнак. Този договор може да се развали единствено и само по съдебен път, чрез образуването на исково производство. Срокът за завеждане на исково производство за разваляне на договор за издръжка и гледане е 5 годишен, който започва да тече от датата на неизпълнението на съответното задължение.